русенските градски управници, русенските градители са се стремили винаги да изпреварят времето. Те не са били доволни да се сравняват с останалите градове в страната. Русенските властници и след освобождението и в първите години на 20 век са били проникнати от мисълта за целокупното благосъстояние. Те са мислили десетилетия напред, предвиждайки какви здания и какви институции създават облика на модерния европейски град. Строителите на съвременния Русчук не само са вдъхвали чуждоземски вид на новите сгради. Те са ги превърнали в най-достолепните и красиви за времето си творения. Градският съвет е търсил не само най-добре образованите архитекти у нас и в чужбина, но не е скъпял средства, за да реализира идеите си. Така са се появили зданията, които остават във вековете и се превръщат в духовни емблеми на Русе. След като успява да реализира мащабната за времето си идея за доходното здание, градската управа се замисля да увековечи паметта на загиналите в борбата за освобождението войни. Така по идея на Опълченското дружество и с волните пожертвования на всички граждани започва строителството на паметника на свободата. Неговият автор е скулпторът от Римската художествена академия Арналдо Дзоки. Опълченският паметник, наречен по-късно за свободата, е открит 1909 година. 10 години преди това е приключил строежът и на доходното. Създател на монументалното и изящно творение е друг европейски възпитаник – виенският архитект Раул Паул Бранк. Годините минават и идва ред и на сградата на Съдебната палата. Седалището на едно от най-внушителните учреждения в новосъздадената ни държава – Русенският губернски областен съд. Съдебната палата е нарочно построена срещу паметника на свободата. Символика, която вероятно е търсена от някогашните управници. Внушението се налага от идеята за свободата и ограниченията, за правото и законността. Дълго време този терен е пазен, докато на негово място израсне внушителният и достолепен храм на правосъдието. Той е първото здание, приютило жреците на Темида в страната. И отново за неговото създаване се търсят образовани и европейски ориентирани творци. Архитектът Пенчо Койчев, скулпторът професор Любомир Далчев. Една от големите фигури в правораздаването от първите години на след освобожденски Русчук е Петър Оджаков. Завършил право през 1871 година в Одеския Новоросийски университет, той става председател на Русчушкия губернски съд през 1880 година и го оглавява до 1882. По-късно той е и прокурор във Върховния касационен съд. В този период Оджаков пише изложение до княз Александър I Батенберг за състоянието на правното дело в държавата. В епистоларното послание видният за времето си юрист нарича себе си правовед. Едно знаково и точно определение за ролята на магистрата – да води, да отстоява правото. Оджаков излага пространно възгледите си, като убеждава княза в необходимостта от добре организирана правораздавателна система. В писмото той пише: Нито едно от господарствените и обществените учреждения не е толкова слято и съединено с интересите на гражданите и техните житейски потребности, колкото съдебното и църковното учреждение. По-нататък той казва: източникът на правото винаги е бил в родоначалниците и в държавните глави, били те облечени в теократическа или монархическа мантия. Оджаков е автор на монография по обичайно наследствено право от 1885 година, която написва като правовед и член на различни научни юридически общества. Мащабното дело на правоведа Петър Оджаков като основоположник на юридическата мисъл и практика е продължено от сина му. Петър Оджаков син става съдия и като такъв участва в контролната комисия по строежа на Съдебната палата. По-късно той се издига до прокурор в Апелативния съд и Върховния касационен съд в столицата.
Друг велик българин също свързва живота си с правораздаването в Русе. Авторът на записки по българските въстания Захари Стоянов е назначен за съдебен следовател в Русенския окръжен съд. През 1882 година Общото събрание на съда разрешава на Захари Стоянов да ползва едномесечният си отпуск, считано от 20 юни, но при условие, че предаде делата си на следователя Попов. Историята на правораздаването в Русчук в първите години след освобождението би била непълна, ако в нея не присъства юристът Иван Божков. Роден в Бесарабия, на младини той се е срещал в Болград с Раковски, Ботев, Левски, Панайот Хитов, Филип Тотю, Каравелов. В новоосвободеното ни отечество Божков първоначално учителства във Варна. През 1882 година той става председател на Русенския окръжен съд. През 1885 тогавашният министър на правосъдието Васил Радославов го уволнява. Божков става адвокат и защитава онеправданите в продължение на 3 години, когато е възстановен. След известни прекъсвания и перипетии, той остава на тази длъжност до 1901 година. Делото е поето от сина му Петър Божков. Четири години и половина са нужни на Русенския градски общински съвет да уреди по законов път строежа на сградата на съда. Началото е дадено през януари 1925 година, когато е определено петното за строителството на съдебната палата. Съветът мотивира отнемането на квартала с обществения интерес. И така, парцел с номер 77, намиращ се между улиците Рибарска, Църковна независимост, Княз Владимирска и площад Княз Борис, се отрежда за седалище на съда. 2 години по-късно, през февруари 1927 година, е следващата крачка от строителството на палатата. Тогава с решение на Общинския съвет се отчуждава мястото за строежа. Актът за отчуждаването се отнася до мястото, където в този момент се намира кино Олимпия. На следващата година Русенският градски общински съвет прави още една стъпка. Той взема решение да отстъпи мястото за строежа на съдебната палата. В протокола от решението се казва: да се отстъпи на държавата, респективно Фонда за построяване на съдебни места в царството, празното общинско място в парцел номер 77, като отчуждаването на частния имот в същия парцел стане също за сметка на фонда. Така се стига до знаменателната дата 8 август 1929 година, когато кметът доктор Никола Червен Иванов, действащ от името на Русенската градска община, прехвърля чрез договор за дарение на окръжния управител Иван Ковачев, действащ за сметка на Фонда за построяване на сгради за съдебни места в царството, парцела срещу паметника на свободата. Сделката е изповядана от нотариус Васил Семков в присъствието на 2 свидетели. В нотариалния акт четем: Русенската градска община на основание на решение от 23 август 1928 година на Общинския съвет, утвърдено с царски указ номер 616 от 21 октомври 1928 година, подарява на Фонда за построяване на сгради за съдебни места в царството собственото си празно място от 3810 квадратни метра, находящо се в град Русе, квартал номер 77, на улица Княз Александър, между съседните улици Княз Александър I, Княз Владимир, Трапезица и Църковна независимост. От дарението до откриването на сградата на съдебната палата минават 11 години. Те са изпълнени с превратност и с обрати, които оставят за няколко години Русе извън картата на седалищата на окръжни съдилища. Малко сред преврата от 1934 година в страната е в сила ново административно деление. Според него Русе е в района на Шуменска област. Русенският съд е превърнат в подразделение на Шуменския областен съд. Справедливостта е възстановена едва след присъединяването към България на Южна Добруджа.
Тогава Русе отново е обявен за областен център и в него отново е седалището на областния съд. Първата в страната съдебна палата е открита на 27 октомври 1940 година. Храмът на правосъдието е на 2 етажа и има застроена площ 2820 квадратни метра. Той разполага със 7 съдебни зали и над 120 стаи. Витражите, с които са изрисувани прозорците в фоайетата и тържествената зала, са дело на професор Иван Пенков. Стъклописите са изработени в Германия. Скулптурните фигури на фасадата на сградата са изваяни от професор Любомир Далчев. Откриването на Русенската съдебна палата се превръща в знаменателно събитие. До толкова, че церемонията се предава по единственото тогава радио София. Водосветът е отслужен от митрополит Михаил. За откриването пристига и тогавашният министър на правосъдието Васил Митаков. Русенската съдебна палата най-сетне приютява съдии и магистрати. В залите й витае духът на не едно и две поколения видни юристи. От тук започват юридическата си кариера Теодор Тодоров, Никола Мушанов, Константин Панайотов, станали по-късно министри. В средите на русенската адвокатура са Александър Каназирски, Димитър Лучников, Венелин Ганев, който става професор по теория на правото. В годините след 1944 сградата на Съдебната палата обаче е превърната в седалище на Градския народен съвет. Тази функция палатата изпълнява до 1991 година, когато в нея отново се завръщат магистратите. Сградата на Съдебната палата се превръща в неизменна част от ансамбъла, който оформя облика на съвременен Русе. Пред нея се издигат трибуни, правят се митинги, вървят манифестации и всички тези превратности стават пред невъзмутимия и безпристрастен поглед на винаги строгата богиня в храма на правосъдието – Темида.